Така ли представя бели тази краставица? Аз даже не знам колко имам право да говоря за това. Това е световно известен бранд, който работи Това с... не е сериозно. Да. Ние с Изи имаме един проблем. Айде честито. Аз и Емануела на вечерята през цялото време. Ти не разбра ли, че ние години наред сме лъгани и ние всъщност не знаем нищо за живота и за света, такова каквото е. Тая елха искам да я махне. Не. Емо! И ги тагваш нон-стоп агресивно с заплахи и нож. На здраве. Аз си писах с Ванеса. Така ли? Какво си писа с нея? Да, и направо... Кой вход трябва да отида? Това беше първият ми дива момент. Искам да ти покажа моя брат на ежедневна база, какви мемета ми праща. Аз гледах в Изи и съм такъв... Не, тя не разбира, че аз няма да го направя. Това отказвам да повярвам, че е истина и че се случва в нашия подкаст. Здравейте! Нали почнахме? No. Какво? Not the moon boots. Хора, имала съм скандал с Емо всеки път, в който аз ги обуя и обувки. Розови са яки. И черните са яки. На розовите по-не си личи надписа. Толкова са Всъщност готини. обувките ми харесват, надписа не ми харесва. Много ме радват. А пък от розовите са ми изпратили 2 леви. И аз понеже трябваше да звънна по телефон и да кажа, вие сте ми изпратили 2 леви обувки. Аз просто нося 2 леви обувки. Ти си с 2 леви? Аз съм с 2 леви обувки, като ме видите с розовите moon boots. Не съм разбрала. Аз нося 2 леви, защото те казват, ма то няма ляво или дясно. Аха. Това не е истина. Това просто не е истина. Тези са си перфектни. Чакай, да. Това са новите ми обувки от тази седмица, от Asics. Просто съм запленен, тези са малко по-дебели. Запленен. Asics са Ясно. мега удобни. Просто слейват много. Ти всеки път си доста добре облечен, бих казала. Много така. Тая елха искам да я махне. Не. Емо! Чакай сега. Не те виждам. Сега те първа ще украсим. Взел съм сини топки за теб и лилава лента за мен. И сега ще украсим елхата. Хай. Добре. Нямам идея, емо ти си го взел. Не става вече. Това е нашата елха. Това е нашата елха. Ще имаме коледен епизод, но понеже аз съм най-големия фен на Коледа, просто не мога да... Какво пиеш? Кафе. Какво кафе е това? Голямо. Това наистина изглежда като най-тежката диария. Много съжалявам. Нали сме приятели, може да си кажем всичко. Сега, моя коледен подарък... Чакай, бе. Чу ли нещо? Не. Какво става, бе? Чу ли нещо? Не. Добре. Моя коледен подарък, номер 2. Има и номер 3. На него не го заднес. Така. Това е за микрофоните ни. За теб синьо, за мен лилаво. Как така? Стига. Така, сега ще видим дали ще станат. Сигурно се надявам да стане. Не, това просто е абсолютно абсурдно и лудо. Обаче сега не знам как се чува и може би е хубаво да го проверим. Така. Вижте, може да ги виснем на абажура. Да, но ние нямаме връх на уха. Всъщност не стават за микрофоните ни, защото много тихо се чува. Много тихо се чува от тях. Ето така отпред. Моето става за отгоре. Стой, дръж ги. Падат топките, стой. Абсолютен хаос, хора. Ето. Това отказвам да повярвам, че е истина и че се случва в нашия подкаст. И тук имаме насвеща отзад другото. Моя подарък... Моя подарък всъщност... Иначе щеше да отива супер много с... Имаме куче. Ама това е много грозно. Не, това е върха на елхата. Много е гадно. Не. Много е гадно. Така...
Ние с Изи далеки една мозъчна Наистина, клетка. абсолютен факт е това. Моля ви се, кажете в коментарите, че съм права и че това отгоре трябва да се махне. Не трябва, хора. Когато си украсите елхата, я разваляте чак януари месец. А понякога чак юни. Така че Да. ще видим кога ще развалим. Кажи, какво става? Я кажи, какво става, защото аз знам какво става. Така, сега аз започвам да работя, всъщност вие вече може би сте видяли, че започвам да работя с Samsung. Получих Малко sound effects. Малко sound effects. Не е нужно от sound ефекти, но аз съм с този телефон вече от месец и нещо. А модела какъв е? Samsung Z Flip 6. И какво обичаш в него най-много? Че мога да затварям по този начин, който е супер ефектен, който е... Така. Но реално обичам всичко в него. Често казано, предното ми дисплейче с движещото се. Яко. Сладичко е много. Много е сладичко. Така. Тъй, че за мен беше много изненадващо, че това се случи. Малко не го очаквах, но се радвам, че се случи, защото аз от вече колко? Ти от може би 3 години ги тормозиш онлайн. Повече от 3. И ги тагваш нон-стоп агресивно с заплахи и нож. И те са такива... И те накрая ме поканиха на среща. Правят си среща буквално всички представители на Samsung, директори и какво ли още не, и си казват: хора, трябва да променим нещо, за да работим по-добре. Трябва да работим с Емил Конрад. Време е. В интерес на истината, едно, че нещата, които аз съм публикувала, са си били забавни. Другото, което е самите хора, с които аз се срещнах там, аз не очаквах те как ще реагират на нещата, които аз съм качвал. Така че всичко беше супер позитивно. Да, те са много готини. Да. Хората от Samsung наистина са много готини. Просто за мен години, в които Изи още е сучала. Да. Да, не, вече не Аз си. никога не съм сучила, но това Така, е друг въпрос, да. Well. Съм пила мляко на прах. Когато ти си яла хумана ли е това? Няма идея. Млякото на... Да. Да кажем, се тая, аз имах първия си такъв телефон с капач, който беше цветен. Това беше Samsung T100. Той беше само с цветен вътрешен дисплей. Отвънка си беше синичко подсветката на дисплея. Да, но имаше помня, два помня. дисплея. Изи нищо не помня. Така. Велики И- времена. Първият ми телефон, който беше с камера, такава, която да снима видео хубаво. Да. Сега, да снима видео хубаво и снимки хубаво е нещо много обширно, Относително. мисля, че, защото телефона беше с 0,7 мегапикселова камера, но на дисплейчетата, които бяха тогава, тези снимки изглеждаха... Топ. Аз съм за списание сниман. Да. Какво имаш предвид? Но това беше първият телефон, който мен ме караше да снимам толкова много, че всички около мен да се дразнят, че снимам. Сега по-късно всички бяха супер щастливи, че имаме снимки. Това е вечната история и при вечната мен. история. Така че за мен Samsung е много важна част от въобще това да проявя някакъв интерес към това да снимам всичко около себе си като неадекватен непрекъснато. Но Айде, честито. така, това е едно от нещата, които се случва. С Изи ще ходим на не един, не два, а 3 концерта. Аз съм такава, давай да ги купуваме тези билети. Така. И наистина. Първо сме на Сабрина Карпентър. Да, може ли да не казваме къде Да. ще бъдем? На Сабрина сме. Някъде в Европа сме на Сабрина. После сме на Тейт Тейт Макрей. Макрей. И накрая сме на Билата. На Били Айлиш за втори път. Да, И този път не сме на рождения ти ден. Да, не сме, но сме много близо до В рождения месеца ми ден. сме. Обаче, Емо, само да ти кажа, това може и да не го включваш, ако искаш. Да. Обаче аз тотално не знам за къде сме взели билети, за къде съм резервирала, за къде Не, не ще съм. го включа, Смисъл, няма проблем. Наистина нямам никаква идея. Аз знам къде ще ходим, Никаква знам идея. къде Нищо ще не съм спим, купила, всичко е разбираш точно. ли? Нищо не съм купувала билети, не съм купувала резервации Те са, за... нали са при мен? За кое? За къде? Не знам. За всичко Разбираш е при ли? мен, мисля, че. Ама, не, аз нямам Да. самолетни билети. За никъде нямам самолетни билети. Значи, чакай сега. Разбираш? Имаш Нямам. за Били Айлиш имаш самолетни билети, мисля. Да, обаче за Сабрина нямам. Защото нали ти за ще си там Сабрина по-рано. има.
Не, за Сабрина нямаш. Да. За Тейт не сме взели. Ще Да. вземем сега. И за спането ще вземем за Тейт. Окей, всичко ще е наред. Да. Щом пътувам с теб, аз Да, знам, бе, всичко да ще е всичко наред. е Ти си окей. толкова организиран, че Най-много просто... да спим под някой мост. Да. Сега кой толкова. Да. Но за Сабрина ти трябва да си вземеш за... Аз съм си взел... Не. Какво се случи в главата? Аз ти мога да току-що? отида на Сабрина. Ма не мога да се върна. В смисъл, Да, нямам ти си завръщане. Защото трябва да ги вземем заедно. И да вземем... Не, аз трябва да си го взема. Не, аз съм си го взел. Трябва Много да сме проверя. объркани. Виждате ли за какво говорим? Не съм сигурен дали съм си взел. Мисля, че имам от Берлин за София билет. Аз нямам от никъде за никъде Да, идея. има. Добре. Ще го изговорим Да. после в бизнес среща. Ние трябва да си направим бизнес среща за тези пътувания, Така разбираш. да. Това И да разчертаем една PowerPoint презентация. Аз ще направя презентация. Добре, няма окей. Само ми дай Окей. моята любов към презентация. Вие наистина нямате представа аз колко много обичам да правя презентации за всичко. Аз не. За всичко. Просто дай ми да правя презентация веднага. Аз казвам, това и това. Кой разбрал. Не. Кой му харесва. Трябва да има точен график до минутата, до секундата, за да спя спокойно. Както и да е. Ти нещо ще казваш ли, че аз имам едно нещо да разхостим? Давай. Аз имам неща, просто. Аз даже не знам колко имам право да говоря за това. Но ще говоря за това и ще преценим после. Какво? Добре. Не, виж, просто няма да казвам бранда. После Добре. ще ти го кажа. Имам дилема, казус, ти какво би направил, ти как би постъпил. Ситуацията е следната. Има един бранд, с който аз искам да работя от много години. Така. И този бранд се свърза с мен Така. вчера. Така. Не с мен директно, с менеджерката Така. ми. Да попита за мен дали искам да участвам в голяма рекламна кампания на този бранд. Организирани са снимките в друга държава. Близо ли е? Да, там Добре. където винаги ходя и за Maybelline, и за Ясно, всички разбрах. други места. Обикновено там се снимат такива рекламни Да. снимки. Много як бранд. Не съм работила директно с него никога. И така много се развълнувах, като разбрах. Обаче имаше едно но. Идеята беше да летя за конкретната държава, да направим снимките и видеа в студио, т.е. всичко се организира от тях, което е любимия ми начин на работа с брандове. И тези неща после се качват, те си ги качват на техните страници, те си ги спонсорират там за колкото си време искат. Т.е. ползват си ме, като лице на бранда. И първото но беше трябва да ни отговор до няколко часа, защото искаме Изи да лети след 2 дена. Буквално в последния момент се случва това нещо. Съответно, нашия първи въпрос е добре, кой отпадна от тази кампания, за да сте толкова приприяни и сега да търсите в последния момент някой друг, защото аз се много почувствах, като че искат да ме заместят, нали? Да. Тоест аз да заместя някой, който няма да може. И те, обясниха, не, наистина не е така, просто организацията е много в последния момент, имахме много забавения и не успяхме да... Това се случва. Да, не казвам, че не се случва. Приех, че казват истината, дори да не е все тая. Това беше първото нещо, как така от сега за след малко, аз вече имам поети ангажименти, поети снимки, ще ходя на едно събитие в тия дати, малко трудно ще стане, нали? Но бих го направила за този бранд. Да. Това беше едното. Но казах, окей, ще отместя всички неща, ще дойда. Така. Другия ми въпрос беше, с какъв бюджет разполагате? Така. Защото, те искат от мен да качам много постове, те да използват тези снимки, видеа и неща за техните канали, да ги спонсорират. В смисъл, това е изключително много използване на мен, на лицето ми, на бранда ми за реклама. Да. При което те не ни казват какъв бюджет разполагат. Очевидно имат някакъв бюджет, не казват какъв е. И ние им даваме оферта, която е примерно с 50% намаление на това, което би струвало по принцип всяка една от тези активности. Изпращаме тази оферта с 50% намаление, защото толкова ги харесвам. И те казват, ние нямаме такъв бюджет. Ние имаме 10% от това, което вие ни давате в момента. Това е бранд, който има милиарди. Това е световно известен бранд, който работи Това не е сериозно. И те казват, ние имаме
10% от това, което вие искате от нас, за всички тези неща, които те са един куп неща, които те искат от мен. 10 активности. 10 активности при мен и вече отделно, и при тях. И те ще си ги използват, ще ги спонсорират и нали, всичко това си има някаква цена. То не е малко даже, не е много това, да. При което, нали, аз обяснявам, че много ги харесвам, но просто това няма как да стане за тези пари. И съответно, те ще вземат други две лица от България, които ще се съгласят на тези пари. Което, окей, аз никога не правя нищо на всяка цена. Обаче тук идва въпроса сега, аз изпускам ли възможност, голяма възможност, защото не съм окей да ми бъде заплатено толкова малко за толкова много, нали, което взимат от мен, или всъщност е съвсем обосновано, защото има много колеги и приятели, с които съм си говорила за такива неща, които са казвали, Изи, всичко, нали, за преживяването. Отиди, направи го за преживяването, карай, че без пари, карай, че, нали. Като аз също съм правила много неща за без пари. Тая година също, нали, когато много ме кефи нещото и няма бюджет, го правя, защото наистина ми харесва. Никога не взимам нещо заради парите. Да. Но има моменти, в които ти виждаш, че този бранд използва се. Той те използва и един вид не оценява всъщност твоя бранд и това ти колко години си работил, за да изградиш този бранд. Да. И тук идва моя въпрос, нали, и проблем в главата сега тъпо ли беше, че защото ще отиде някой друг на мое място, нали? Mm-hmm. А е готино, престижно, яко и така нататък. И от една страна си казаха ми, аз съм работила страшно много години, за да изградя този бранд и не е редно да ме използват компании за милиарди, за без пари. Да. Те биха ли направили нещо за мен без пари? Не. Биха ли отишли някъде без пари? Не, защото всичко има някаква цена, нали? Редно е да си бъде заплатено. Особено като искаш страшно много от човека. И не мога да разбера, аз ли съм смотана или по-скоро е правилното решение за мен това, че да, има някои неща, на които е по-добре да кажа не, защото очевидно бранда иска да се възползва от теб и да ти даде минимум от нещо, но да вземе изключително много от теб. Ти какво би направил? Аз не знам кой е бранда. Чакай сега, нали? Да. Аз искам така да разкажа. И си ще ми каже извън кадър. Да. Това нещо. Не знам и за какви пари става въпрос. Но, да кажем, че е бранд, който аз страшно много харесвам. Ще има един минимум, на който ще съм съгласен за тия неща. И ако те паднат малко под този минимум, може би пак ще съм съгласен. Но ако те ми предлагат 10% от този минимум. Примерно, давам пример просто. Ако някой ми е казал, аз му казвам 10 000 лева и той ми каже 1000, аз не мога да направя това, което ще направя с 10 000 лева за 1000, защото по-добре ще работя с друг бранд, който ще ти даде, ще ми даде тези пари. И тези пари само да ми даде. И само 1000 да ми даде, ще ми ги даде точно за това, което ще правим. И просто няма да работя с някой. Сега, ако е нещо, което е свързано с допълнителни плюсове, ще те сложат на корица на списание. Да. Нали, има някакви такива неща. Тогава може би е различно. Да. Би го сложил и това по някакъв начин към цената, но просто е странно. Да, разбирам те. Ами по-скоро случай е това, което ти казваш. Да. Нали? Ти им даваш активност, те искат активности от теб за примерно 20 000 лева и ти казват, ами ние можем да ти дадем 2000 за всичко това. Те искат аз да отида в чужбина, да си отменя, нали, всички други ангажименти, което е в последния момент. Това не е сериозно. И, нали, сега зад кадър, като Изи ми каза за казах какво бранда, става въпрос. казах колко активности и така нататък. Не е сериозно, вие ще се смеете, ако чуете, нали, за какво става въпрос наистина. Просто е много смешно това. Аз правя отстъпки за брандовете, с които работя винаги и винаги ще направя някакъв компромис. Не всичко е пари, обаче някакси не може да искаш страшно много и да не дадеш нищо в замяна на този човек. Това абсурдно звучи това. И веднага са се намерили други двама човека, нали, две момичета, които са такива, да, ще го направим, Естествено, ще го направят, но не знаем кои са и със сигурност нямат влиянието, което ти имаш, така че за тях... Да, може, не знам. Но да, вероятно наистина е правилното решение за мен. Другото, което аз много се чудя за брандове, като работят с някой, много често дори външния вид на човека или начина, по който човек се отнася
Да. Или към околните, или към това, което прави. Толкова не отговаря на този бранд, че се чудя и си викам, те спали ли са, като са го взели този човек? По-скоро е до цените има. Просто много... Има хора, които правят много големи отстъпки, точно в името на възможността. Нали? Те го виждат като то е страхотна възможност и си казват, че го направя почти за без пари, просто за да стане. Просто за да видят хората, че аз работя с този бранд. За да изглеждам, нали... И после тези хора, като работят с брандове, и аз се чуда, тези брандове, защо не са им платили 2-3 хиляди лева да не работят с тях. Аз това се чуда. Имало е толкова пъти случаи, в които си казвам, добре, не може този бранд да работи с този човек. То просто не е сериозно. И хем го разбирам, хем изглежда отчаяно и от страна на брандовете. Защото този бранд, за който ти говориш, в момента звучи отчаяно, че ще намери други двама човека, които тотално няма да имат нищо общо с това, което ти правиш и като качество, и като това доколко хора достигаш, и като автентичност, защото ти наистина ползваш този бранд. И много го обичам, да. Така. То се вижда. А тези хора може дори да не го ползват. То това е масово, нали? Ние вече сме го говорили. Да. Няма нужда да наблягаме пак на това, но наистина може би е правилното решение. Аз така много се чудя, като взема по-твърди решения в това отношение и си викам, сега трябваше ли така да направя, защото повечето хора на мое място не биха постъпили така, вероятно. Правилно е, защото има много други брандове, които са подобни, които биха ти платили така повече и ти пак ги ползваш. Просто по-малко така е. Не считам, че даже е по-яко така. Буквално, това е много добър пример, защото има конкурентен бранд на този бранд, който ме покани, който от години, нали, се свързва с мен. Аз просто първо исках да пробвам с по-любимия ми, защото и двата ги харесвам, но, нали, другия е готов да си заплати абсолютно сумата за абсолютно всичко, което колкото си струва. Готови са всичко да си платят такова, каквото е с цената, която е, защото те ми виждат статистиките, виждат ми, нали... Те са много готини абсолютно също. всичко, да. Да, не съжалявам, че така се случи. Аз също не считам, че има за какво да съжаляваш в случая. То е абсурдно това. Наистина са много неща и от сега за след малко тръгвай. Заминавай за чужбина да те снимаме и нямат и ясна концепция, между другото. Тоест, не е решена напълно още. Не. То ние нямаме време да изготвим договор дори. Какво става с теб? Кажи, какво си подготвил като тема? Аз обичам, когато си говорим с Изи по телефона. Ние винаги реално е приятно, винаги. Не, зависи. Не е винаги приятно. На мен ми е приятно, когато аз искам да се случи разговор. Да. Зависи. Но пак за мен е приятно. Така. Сега. Big Brother свърши. Най-сетне свърши. Кой го интересува? Абсолютно никой. Абсолютно никой не го интересува. Мразя Big Brother. Не, съжалявам. Извинявайте. Ама така го направиха, че абсолютно никой не го интересува. Не спечели Ванеса, не спечели Гого. Какво се случва? Аз май нямам проблем с това, че е спечелил Марио. Не, аз също нямам проблем. Който иска да спечели. Ама как така? Не знам какво да кажа. Просто нямаше интересно нещо. Леля не го е гледала, аз я питах. Леля по принцип не го е гледала. А Леля е включвала да гледа Ергена, който е много скучен. А защо така се случва? Значи всички години от моя живот, всичките ми близки са гледали Big Brother, всички сезони. Една година аз ще реша аз да го гледам за първи път, никой няма да го гледа с мен. Не беше достатъчно интересно, мисля. Не е ли това най-интересният сезон на Big Brother? Не. Как така? Как има много по-яки неща, но мисля, че имаме промени. Промените са първите 3 сезона на Big Brother, преди да има VIP Brother, мисля, че са с хора, които не са познати, няма ги никъде. Сега всички сме много в социалните мрежи. Малко по-трудно е да намериш абсолютно неразпознаваеми хора, които искат да се показват. Ами да. Леле, как махна. Наистина, повярвай ми, ще ни дразни много през цялото време, ще си ми благодарен. Така. И сега това е едната причина. Другата е, че вече като сме имали VIP Brother, VIP Brother е много по-интересен. Да, интересно ми е Гошко Пенка и Силванка какво правят, но ми е по-интересно да видя Преслава как го прави. По-интересно ми е да видя някакви такива хора, които ако има нещо, което ще направят, което да е по-странно, дори по-нормално, аз съм така... Да. Така ли Преслава бели тази красавица? Много се вълнувам.
Съжалявам А за Софи тебе. Маринова този лук как го наряза. Така ли се реже лук? Така че има, нали, и това също го има. Някак си тези хора, които бяха вътре, не можаха да ни грабнат толкова. Имаше 2-3 човека, защото си го гледала. Аз бях на ръба на стола и бях така, толкова ми е интересно през цялото време. Но може би, защото това е първият Big Brother, който съм гледала. Аз нямам база за сравнение. Може би да. Обаче, Стоил и най-добрият му приятел ми казаха, Изи, трябва да гледаш сезона с Колагин. Да. И ми пускат сезона с Колагин и на мен ми стана скучно на първия епизод, където те не спират да се карат там с другата жена, където се обиждат през цялото време. После ми пуснаха после ми пуснаха някакъв случайен епизод с Фънки и Луна, където там с вода се поливат много са яки, много толкова са сладки. Толкова е скучно, това е неприятно за гледане. Това е неприятно за гледане. Не, много беше приятно. Но въобще, не знам, а те са толкова влюбени в тия сезони и тия моменти. Да. Затова може би аз не съм точно примера. Нали. Аз бих гледала хора като Ванеса и Гого, които спокойно си хапват и си говорят. Аз харесвам явно изимаме различен начин на забавление. Аз си писах с Ванеса. Така ли? Какво си писа с нея? Хайде да излезем с Ванеса и с Емануела. Те са приятелки с Емануела. Яко, окей. Значи, свършва Big Brother. Аз и Емануела на вечерята през цялото време. Буквално. Защото сме със светлите очи. Като свърши Big Brother, нали, видях, че Марио печели, изгониха Ванеса, изгониха Гого. Реших да пиша директно на Ванеса, защото за първ път и видях Инстаграма. Да. И отворих, нали, профила и писах, нали, за мен ти трябваше да спечелиш. Да. И просто любов ти изпращам. И аз считам, че тя трябваше да спечели. Най-много ми харесва. И, нали, това и написах. Първо, въобще не съм очаквала да ми отговори. Второ, въобще не съм очаквала да го види. Да. Или че знае за моето съществуване. И минават някакви часове и виждам, нали, че тя ми е отговорила: Изи, много ти благодаря, аз толкова много те харесвам. Някакви такива неща. И ми разказа, че... ние те харесваме. Разказа ми, че като е излязла, нали, от къщата, явно си е взела телефона, е имала 4% батерия. И вече са били в клуба, нали, на партито там след Big Brother. И ми каза, твоето съобщение е първото съобщение, което видях. И аз си благодарих и там пращахме си някакви гласови, беше супер миличко и се разбрахме да излезем на кафе да отида. Беше толкова мила, тя е запозна. Аз си казах, ти как знаеш за моето съществуване? И тя ми вика, ама ти сериозна ли си? Разбира се, че знам. Да, аз толкова те харесвам. И беше много... Ми е странно, че се очудваш все пак. Много И това ще го работя в терапия. Аз все още не мога да се възприема като популярна личност. Това е, както говорихме за импостър синдром, който аз очевидно нямам. Ти очевидно нямаш. Да, но много хора го имат явно. Ще го отработя и това нещо, че има нужда. Наистина има нужда. Изглежда като изкуствена скромност. Не. Хората си мислят, че скромнича по изкуствен начин. Не, хора, аз просто съм комплексирана. Как да ви го обясня? Ще го оправя това нещо. Но има време. Шуманската комплексарка. Буквално. Която има social anxiety и не мога да говориш човека от куриерската фирма. Той е човека от куриерската фирма. Станал в 6 сутринта. Разнася по адреси. И обаче я е цъкнало social anxiety и тя има импостър синдром. И той е такъв, в кой вход трябва да отида? И аз не вдигам. И е така, по-добре да му дам време. Много сме странни хората, защото сме толкова еднакви. И толкова различни. Едновременно. И просто реакциите понякога за едно и също нещо са ни всъщност сходни. Да. Обаче, защото не си го комуникираме и не си го говорим. И единия не го прави, защото го е страх, другия не го прави, защото го е страх. Да. И така си седиме, нали? Сме, добре, окей. Мина. Да. Мина. Аз най-обичам като стане вечер. И ще си лягам. Най-обичам като стане вечер и ще си лягам, защото съм такъв, мина. Мина, свърши. Мина. И на следващата сутрин съм такъв, айде пак. Много обичам. На мен любимата част всеки един ден е края на деня. Къде имаме? Тук имаш стотинка, вкарай я. Къде е? Много е далеч, дай ми. Ето ни буркана за чуждици, как Чакай! Я го служи пред това. Бурканът за чуждици. Сега ще се опитам, няма да я вкарам. Аз съм без очила. Къде падна? Не знам, няма да търся. Давай нататък. Има един бранд, с който аз съм искал да работя, но те не са искали да работят с мен, защото аз не искам да си записвам аудиокниги на моята книга. Аз имам една аудиокнига записана.
На моята книга аз не ще да си записвам аудио варианти. Ами да. Така, имам една, която имам записана на аудиокнига и я има при тях. Така ли? Да, преди години. Коя книга? Нещата, на които не ни учат в училище? Аз съм правейки, как се казва книгата. Иронията на живота ми. Окей, я има. Има я, но аз не искам другите да ги записвам. Може някога да реша да ги записвам. Да. Този бранд истински не иска да работи с мен. Наистина ли бе? Да, аз случва се да слушам аудиокниги понякога. Даже сега напоследък започвам да слушам повече. Okay. Но! От Амазон ги слушам. И на мен ми писа един бранд. Той също всяка година ми пише поведнъж, за да си направя книгите на аудио в аудио формат. Аз не слушам аудиокниги. Аз започнах да слушам отново, защото чета физическата книга. По-бавно И докато играя, си пускам аудио варианта от главата, на която съм спрял. Да. И така не пропускам времето, което мога да прочета. И имам чувство, че тази година аз ще прочета супер много книги. Ами да, разбирам от една страна, но нещо от години им отказвам да направим аудио вариант на книгата. Не знам защо. Нещо ми е странно. Не е същото изживяването, според мен, като на хартиен носител е много по-различно. Иначе все едно слушаш подкаст. Да, малко е така. За моите книги даже повече става за... А така не губи ли до известна степен автора възможност да продава книгите си? Не мисля, защото толкова някой иска да си вземе. Аз си купувам книгата на физически носител и пак я слушам на аудиокнига. Може би трябва да го проуча, защото всяка година им казвам благодаря ви, на този етап ще ви откажа. Може да пробваш с една. Мога да пробвам просто да видя как е. Да пробваш с една е окей, според мен. Може би причината, те за причината ми пишат най-много и аз знам кой ще я озвучава, защото е мъж, нали? Да, ние сме си го говорили. Аз не искам аз да я озвучавам, която и да е моя книга. Много ми е странно. Ами моите има смисъл, защото те са написани от мен, за мен и с моите неща, така че... На мен ми е много странно. А и много добре се получава, като аз ги озвучавам, защото интонацията, с която иронично казвам неща, е добра, нали, в случая за книга. Да. Може и да пробвам. Знаете ли какво? Кажете ни в коментарите дали бихте искали да видите аудио варианти. Да видите, да слушате аудио варианти. Да слушате. Кажете ни, моля. Аз казвайки на някой, с който след малко ще се видя, дочуване. Дочуване. А то е правилно да кажеш довиждане. Обаче на мен ми е толкова трудно да се образя в 2 секунди, в които трябва да кажа чао и съм такъв дочуване. И след малко съм такъв здрасти. Никога не си ми казвал дочуване в целия ни живот. Не, говоря примерно за куриер, който знам, че ще дойде отпред пред нас. Сега, дали наистина сме кацнали на Луната? Ти мислиш ли, че сме кацнали на Луната? Никъде не съм кацнала аз лично да ти кажа. Не, ние като човечество. Да, вероятно. Защо? Сигурна ли си? Не, как мога да бъда сигурна? Защо не кацаме всяка година? Казват, че е скъпо да се каца всяка година. Вероятно е скъпо да кацнеш на Луната. Обаче сме кацнали коя година? 60-та година? 69-та, мисля. Извинявай, чакай да питам. История. Какво се случи с мен? Госпожата по история. Съм права? Не. Представяш според мен е 60 някоя, ама 67-ма, 68-ма. Коя година? Кацаме не, 69-та, не. 64-та. Аз казвам 69-та. 64-та. Коя година сме кацали? 69-та! Наистина! Права съм. Изабел Мон трепери в този момент. Вау! От училището ти правят втора диплома, сега я подпечатват. 2 пъти завършила средно образование. Трябва да ми говориш на вие от тук нататък. Аз междувременно питайки те, наистина ли сме кацали? Сега, за мен е малко странно, защото с всички неща, които имаме като ресурси в момента, аз имам чувство, че ние трябва да сме на тази Луна, аз да мога ходя всяка седмица. А нещо не изглежда като това да се случва по този начин. И ти не разбра ли, че ние години наред сме лъгани, ние всъщност не знаем нищо за живота и за света, такова каквото е. Ние живеем в една илюзия, в един свят, който е измислен. Никога няма до нас да стигне истината за нещата, вероятно. За Луната, за всички други тайни на света, които само тези най-горе знаят. Кои са тези най-горе? Тези, които управляват света. Те не искат ние да... Дори този епизод е демонетизиран вече, аз ти казвам. Че ние говорим за тези неща. Ужас.
Ужас. Така че да, вероятно, сигурно си имат бази на Луната. Ние просто не знаем как да знаем, откъде да знаем. Аз няма как да видя. Ти няма как да видиш, никога няма как да разбереш. Така че защо изобщо тези въпроси тормозят твоята глава? Аз съм нителен просто. Нителен съм. Искам да питам. Питам, аз да съм видя. Аз съм тук да питам. Само да питам едно нещо. Ти си такъв, какво да си говорим с Изи в днешния подкаст? За Луната. Най-добре за Луната. Каква тоалетна хартия ползваш? Ами тази, която е на промоция. Не трипластова. Аз си купувам 40 ролки. Да, и аз си купувам по-много. Ама да трипластова? Да. Да е мекичко. Да е мекичко. На какво обичаш да мириш? Аз обичам тази, дето е с лилаво. С лилаво е, да, и моето с лилаво, да. Вау, хора, абонирайте се, ние толкова хубави неща говорим. И как слагаш ролката? Леле, знаеш към какво? Към стената ли е това или е наобратно? Към мен е винаги. Никога не е към стената, защото не съм луда. Но... Аз към стената го слагам. Това обяснява много неща. Ама, да. Веднъж щях да участвам в едно предаване по BTV, мисля. Вече го няма това предаване. Искаха да правим някаква игра. Кое е предаването, като го няма? Мога ли да кажа? Ако го няма. Няма го с Цитиридис. Да. Така. Аз много го харесвам и ходих реално. Но искаха да играем на някакви игри. Да отговарям на някакви въпроси. И въпросът беше точно такъв за тоалетната. Дали... откъде? От коя страна слагам нещо е такова. И аз нещо бях супер кисела в този ден. И като ми изпратиха въпросите, които искат да ме питат, нали, тоалетната хартия от коя страна еди какво си, им казах, вижте какво, това беше първият ми дива момент. Бях така, вижте какво, аз идвам да си говорим за смислени неща, за сериозни неща. Така че ако вие ще си подигравате с мен, аз няма да дойда. Аз идвайки и задавайки ти същия въпрос. Редакторите бяха такива, уоу, Изи, спокойно, това ще е само игра, нали? Няма нужда, няма проблем. И я махнаха играта, защото аз реагирах толкова зле. Не знам, нещо не ми беше добре в този период. Не знам какво ми беше станало, но ходих при Цитиридис, не спах 2 седмици и той всъщност е супер пич. Да, аз много яка игра имах при него. Трябваше да познаваме животни и някакви такива с затворено такова. Аз исках тая игра истина или ядеш или лъжеш или нещо такова. С едно дето ядеш гадори и Изи ми го прилага това на мен. Значи, лятото ние сме на караваните при техните, на морето. Mm-hmm. Това е може би първия момент в живота ми, в който аз видях в очите на Изи, че тя мисли, че аз ще направя нещо, което тя ме моли да направя. И ти знаеш, погледнах отстрани. Така аз ни погледнах отстрани и си казах, не може да е толкова да не разбира какво се случва и че аз няма никакъв шанс това да го... И аз тогава я погледнах в очите и това беше първият момент, в който аз едно гледах в празнина. Аз гледах в Изи и съм такъв... Не, тя не разбира, че аз няма да го направя. Аз бях такъв, тя сега ще е шокирана, че аз ти каза ли за какво? Охлюви ме! Не каза за какво. Да. Охлюви ме караше да яда. Охлювите, които ходят по улицата, които са мръсни охлюви. Какво говориш? Те ядат тревички, якат тревичка, нищо им няма, те са мускул. Ядеш много по-гадни неща от това. Не е вярно. И преглъщаш много по-гадни неща от това. Така че моля да си заедите охлюви. Никакъв шанс да ям охлюв. Никакъв шанс как да е нещо, което е ходила по улицата. Много зле се почувствах, че ям охлюви и от тогава не съм яла и мисля, че никога повече няма да ям. Защото те са мили същества. Аз съм супер аз не ги настъпвам и винаги ги избягвам. Не е супер безумно. Аз винаги ги измествам от пътя, за да не ги струши някой. Настъпвала съм охлюв. Ритам настрани, за да си отиват с тревата. И съм се разревавала, че съм убила охлювче и после ги ям на супа. Това е да си лицемер. Не, много е гадно това. Много е гадно. За какво ги измествам от пътя, много като ще ги ям с да каприла? ядеш слузест охлюв. Ма той не е слузест, искам да гугълнете в момента охлюв. Чакай да питам ChatGPT-то. Какво ще го питаш? Стига само си говорила с това ChatGPT. Аз много обичам. Ние имаме връзка. Да, вие наистина имате връзка. Така. Защо охлювите са полезни за ядене? Не. Те имат високо съдържание на хранителни вещества, богат източник на протеини, подпомагат растежа на мускулите,
твоите мускули, дето остаряват. Ниско съдържание на мазнини. Те са нискокалоричен източник на протеин. Високо съдържание на витамини и минерали. Колаген. Трябва ти на тебе колаген в тази възраст. Омега-3 масни киселини лесно се усвояват. Какво повече ти трябва? Като каза възраст и това, че остарявам. Да. Ние с Изи имаме един проблем. Аз не знам за нашия проблем. Не знаеш. Който е еднакъв и различен. What? Опа. Проблема на мен и Изи е, че аз имам страха от това, че ще остана на 90 и няколко години и ще съм само аз жив, а всички останали приятели ще са починали вече. Да. А Изи има, не знам дали продължава да го има този проблем, има проблема, който е, че нещо ще стане и тя... Аз смятам, че ще умра млада, за жалост. Ти опитвайки се да заобиколиш да, аз това, опитвам да не го кажа по този начин и е така, ще умра млада. Не, че искам да умра. Разбира се, че бих искала да живея. Имам толкова много неща, които искам да променя в себе си в този свят. Но просто някакси винаги така съм го мислила, дай Боже да не съм права. Но наистина той си мисли, че ще живее страшно много време, а аз всеки път си мисля, че ми остава малко живот. Моя страх идва главно от Леля, защото я виждам на 88. Да. И виждам, че всичките й бивши гаджета са починали, всичките й приятели почти са починали. Да. И е сама. Да. Тя има мене. А ако и теб те няма... Да, знаеш ли, аз ще се постарая никога повече да не го казвам това нещо, защото не искам да го манифестирам. Не искам да манифестирам собствената си смърт. Аз за това така реагирам. Аз ще живея дълги години и ще бъда здрава. Значи, ако някой друг път ме чуе да каже нещо подобно, че ще умра млада, имате пълното право да ми се скарате ужасно много. Спирам повече, никога не го повтарям. Аз просто имам този страх, който ще видим как ще се стече, защото колко е средната възраст? 70 години. За мъже? Не, за жени май е малко повече. Малко повече при жените, да кажем, при жените е към 77, докато при мъжете е малко по-малко. Малко по-малко, към 75 на 2. Добре, хайде да питаме чат GPT. Ние след половин час. Той няма ли гласово? Не можеш ли просто да запишеш гласово? Да, ама трябва да е на английски, защото не разбира български. Средната продължителност на живота на мъжете е около 71 години, а при жените е около 76. В България конкретно, при жените е 78. А мъжете е 71. Така че... Да, нещо такова. Въпреки че... Не, много зависи. Примерно, единственият човек в моето семейство, който е живял много години, беше дядо ми. Той беше почти столетник. Лека му пръст, дядо Стефан. Той е единственият човек, който живя толкова дълго време. А всички други в нашия род починаха много млади. Аз може би затова така съм говорила до момента за себе си. Да, защото те и умират при мен идва от Леля. Да, и при мен от нашите. Да. Защото много от тях, аз съм била малка, те почнаха така всяка година по един умира от семейството. Те са млади хора, по 40 годишни, 50 най-много. И може би заради това идва това разбиране. Да. Каквото си видял в семейството ти, това очакваш за себе си. Дядо беше просто изключение, ама идва и един момент, в който ти си толкова възрастен и си такъв Какво да правя? Какво да правя, те болят неща, уморен си, едно такова... Уморен си да си уморен. Да. Въпреки, че виж, няма как да знаем, ние само говорим на изуст, ама аз от дядо го знам. И аз по Леля гледам. Да. Тя прави две неща и такава... Уморих се. Аз откровенно се уморих. Аз съм същата, съм на 24. Ужас. 24. Леля като каже, че тя е завършила училище преди 70 години. Това просто ми Тя е завършила училище преди 70 години. Защото тя е абсурд. На 17 завършила и до 18. Мале. Чакай, така ли е? Да? Не. Да, така е. Преди 70 години. А ти си на 24. Да. Леля е била на 24. Коя година? 36-та година. 36. Ох, милата, да ти е жива и здрава, аз много я обичам. На колко? 50-та година е била на 24, така ли? Аз не мога да смятам. Да. Аз не мога да смятам.
На здраве. На здраве. Аз не знам дали съм кихал до сега в подкаста. Не си, на здраве. Но аз кихам толкова силно, извинявам се. Благодаря. Нищо ти крещиш по-силно от това на ежедневна база, така че никой не е впечатлен. Но да, Леля е била 50-та година на 24 години. И там, където е комеди клуба в центъра, там е било бар Луна преди. В точно това помещение, това заведение, нали, е било тогава. И Леля е ходила в бара Луна като тинейджър, в университета. Реално, като е била на 20 и нещо. Това е толкова яко. Наистина е много яко. И тя ми го обясни как е изглеждало тогава и то така изглежда, нали, горе-долу по този начин изглежда и сега. Това е толкова и много искам да я заведа там, само че има много стълби. И не знам дали ще мога да я заведа там. Може би ще й дойде в повечко. Може би бих я завела, примерно, на тяхно нещо в зала 1, защото има по-малко стълби, реално. Пак има стълби. Ти що не я вземеш на морето някой път при майка ми и баща ми? Що ще оставим на морето и ще я зазимим там? Тя не е много лесна за... Няма да е комфортно на нея много така с всичките неща. Да, бе, да. И път 3 часа за нея не е като за нас път 3 часа, нищо, че се вози. Да. Последните години дядо, като идваше с нас на морето, и на него не му беше много. Добре му беше там, защото си пият ментичка на плажа с мама, обаче пътя много го изморяваше човека и жегата. Там няма климатик, нали, да го охлажда и не беше много... Да, има някакви неща, дето... Искаш ли да видиш апартамента днеска? Какво ще правиш? Да, искам. Айде ще отидем сега. Окей. След това. Ама има ли нещо готово? Апартамент ти ли си го виждала и не готово? Много искам, разбира се, че искам. Да, добре, ще заведа Изи да види апартамента. Да, с удоволствие искам. Так му ще обсъдим някакви неща, дето много искам да ги обсъдим. Добре. Да. Изи идвайки в апартамента и такава. Искам да обсъдим. Значи тук трябва да има чакай. Нямаше ли за друго да говорим? Трябва да направим такъв тикток. Аз влизам в апартамента, разглеждам го и първият ми въпрос е: а къде е моята стая? Къде ще е моята стая? За мен това с годините аз и на Изи го бях казвал скоро, е много хубаво, защото остарявайки има някакви неща, които сега като правим последните години, те стават като традиция някаква. Да. И за мен е много яко, защото си създаваме традиции, създаваме си някакви навици, даже ако щеш. И е готино това, някакси има комфорт в това нещо. И аз никога не съм бил някакъв, не искам да устроям, не искам да... Аз съм такава. Не мисля, че ще го минеш този момент. Много лошо отношение имам към... Аз и предния път го говорих. Да. И ме нарекоха Pick Me Girl. Аз го харесвам този човек, не знам защо така го каза. Ти нямаше въобще това предвид. Има един човек, който му познава, който беше коментирал, че съм Pick Me Girl. И аз блокирах го навсякъде. Много неща бих ти казала. Защото аз говорих за остаряването и за естествените процеси, нали? Че съм имала малки устни. Така е, брат. В смисъл, ти сляп ли си? Не виждаш ли, че имам малки устни? Аз не мисля, че какво имаш малки общо устни? Има това с Pick Me Girl? Човек не може да си каже мнението. Той го е казал според мен с комплимент. Защото ти си една от красивите българки, нали, които са в публично пространство и може затова някой да реши и да си каже... Тя защо говори така? Да. Аз не го казвам за комплименти или някой да ми каже, че съм хубава. Въобще далеч съм от тази мисъл. Коментирахме просто естественото остаряване. Това е хубаво, защото не си, няма кой да ти го каже. Коментирахме буквално естествения процес на остаряване и говорихме за корекции, нали, пластична хирургия и така нататък. И аз споменах, че нали, смятам, че имам по-малки устни в сравнение на средностатистическите жени в България. Да. Това коментирахме. Не съм го казала с някаква друга цел. Както и да е, този човек ще го видим в ада. Но мисълта ми беше, че аз имам много негативно отношение към остаряването и много ме е страх от остаряването. На всички нива. Да. Направо наистина умирам от страх при мисълта, че аз всяка година ставам по-възрастна. Ти с твоето остаряване просто в един момент ще ти постигнала блокирането на половин България. Абсолютно е така. Аз на ежедневна база блокирам всякакви гадове.
Аз не се занимавам, май. Много ми е приятно. Значи, Случва ми се, ама трябва много грубо нещо да е написано. няма значение. Ако ти идваш и просто ръсиш негативизъм, ти спираш да имаш достъп до моето съдържание. Точка. Мен не ме интересува. Коментирайте. Те нека коментират, но просто Не, си ама избиват ако ще да ми комплексите. напише някой, но си гаден. Нищо. Слей. Ти ми пишеш коментари, ми правиш гледания, Да. интерактваш с Да, моето да, да, съдържание. Да, ами не ми трябва твой интеракшн. Пак Благодаря ти казах много. интеракшн. Слей. Нямаме стотинки. Нямаме стотинки. Вижте сега. Нямаме стотинки да пълним буркана, но така е. We are going to speak in English. Сега Ох, гледаш- никога не съм говорил на английски, така и ми е много смешно, Да. като винаги тръгвам да го обръщам в, че трябва да говоря така. We are not doing this right now. Не говоря така по принцип на английски, но някои от вас може да са ме чували как говоря на английски. Да. Аз имам проблем с английския, защото не всички думи, които са... как се казва това? Примерно, има думи, които не съм сигурен точно как се произнасят. Вчера питах Боби за allow. Allow. Така ли се произнася? Алау. Да. Някой просто не знам точно как ги произнасям и ми е смешно, а някои дори не знам точно какво означават. И в контекста мога да разбера, ама си питам. Да. И което е малко странно, защото Изи ме е чувал да говоря, аз си говоря нормално, нали, смисъл. Да, Говоря да. без проблеми, бързо мога да говоря. Обаче просто има някакви думи, които аз съм такъв... Не знам какво никаква идея, коя е тази дума. Но моя проблем с езиците е по-голям от това, което вие си представяте, просто защото аз други езици, говорейки няколко езика, за мен е много голям спектър на това какво си мисля, на какъв език си го мисля и как си представям Ами да, точно. ти говориш и много езици, така че е нормално. Да, мисля, че е файн. Ами, аз чакам с нетърпение да ми стане бяла косата, това е. Да, ти ще си готин дядо. Ще е много яко, ти го каза. Точно аз не давах, как се казва, Изи, ти буквално си котката ти. Наистина съм Ти котката не ми. спря. Аз съм Майло. Аз Значи съм един Майло. час, аз тук, а тя само е така. Сега, котка или куче? Аз котка никога не искам да гледам в нас. Боби е казвала, нали, прашвам ме, виж колко са сладички. Не са. Да. Не са. Просто не са сладички. Не разбирам Виж, защо. Емо, признай си. Обичаш ли Майло? Наистина, обичаш ли Майло? Да, защото той ти е син. Именно. Но аз и на други приятели, децата също ги обичам. Това Не е- искам да са вкъщи. Това е окей. Това е окей. Като обичаш някой, не е нужно да искаш да е у вас. Даже... Нали. Да, аз затова не Ами искам всичко е котка. наред, значи, да. Но да искаш котка е друго нещо, да. Но имаш любов към котките, ако е на някой специален Аз котката. обичам всички животни. В смисъл сега по принцип. Така Никога е. няма, нали, нещо да... Да направиш лошо. Не да направя, ама винаги ще помогна на някакво котенце такова. Разбира се. Но не го искам. Не го искаш вкъщи, да, това Не. е окей. Я ми кажи наистина, реално, Да. нещо в съвсем Да. друга тема. Аз като родя, Да. ти като ме видиш детето за пръв път, ще бъдеш ли такъв все едно смотан и неемоционален? И ще такъв, Не. какво правиш, ма? Или нещо такова на бебето? Не. Или в смисъл, ще се разчувстваш ли? Ще се разчувствам, да. Наистина ли? Но това е много смешно. Леля, като е видяла баща ми за пръв път, Да. е казала, колко грозно бебе. Така е казал баща ми за мен се първият път, скарали като ме е и си се видял. скарали тогава. Пък то много бебета, точно като се раждат, просто грознички изглеждат... малко, да. Сега, и вие да сте седяли 9 месеца в някаква течност и вие не изглеждате прекрасно. Ами да. Има някои, които изглеждат по, нали, Да. по... Ми, Безслейват си някои. Да, има сладки бебеца. Да, които Аз не все съм едно... била. Ама това е като хората. Има хора, които така стават сутрин и все едно са си починали, все едно са, да не са спали много време. Има някои, които спят 20 часа и пак Като са станат такива. сутрин, да им е добре, да. Да, така че това е, нека да не създаваме Ами комплекси да. на бебета. Не, разбира. Ама Още виж, от раждането. първото впечатление на брат ми е било, че приличам на маймуна, а на баща ми е, че съм грозничка. И Даже двете мама е неща в казала. годините са се потвърдили. Да. И Аз не виждам. аз затова Кой съм- лъже? Аз затова съм пик ми гърл сега.
Да, това, между другото, хората, които казват за неща, които имаш като дали ще са предразсъдъци, дали ще са някакви комплекси. Тук този прозорец май е отворен. Не бе, спокойно бе. В главата ти шуми нещо. Да бе, аз само шумове чувам тук. И проблема е, когато имаш брат или сестра, които са по-големи. Да. Защото те ще намерят начин да създадат комплекси от теб, те са такива. Като говорим за брат, нека да ти покажа моя брат. Аз ще бъда такъв, имаш нов брат ли? Не. Какво за брат ти? Така. Искам да ти покажа моя брат на ежедневна база, какви мемета ми праща. Започваме с това. Моята сестра се смее така. Дебилни. Това е вярно. Така. Моята сестра отива на пазар. Ма това не са мемета, това е реална... Реално ти така изглежда. Как моята сестра това си ти с пие розовото. чай. И ми изпраща маймуни. Това си ти, седейки на дивана у вас с музичка. Моята сестра по цял ден. Една маймуна как си гледа телефона. Това си ти на дивана, когато си имаш почивка и си така... Моята сестра ми изпраща прасе. Прасе, което си слага червило и яде диня. Това сме ние на морето. Вие разбирате ли? Ето това, така моя брат ми казва, обичам те. Така се става силна жена. Това е обучение. И ти си така, как да стана по-силна? Калява. Да, и той е така, дай. Той ме калява, като ме нарича маймуна и прасе. Да. Наистина е страхотно. Не, той го прави от любов, но... различно е да имаш по-голям брат или сестра. Има долу шумове, те не се чуват. Някой влачи нещо по пода. Какво се случва, не ме питайте. Добре, ще говоря и ще чувате неприятни шумове. Правя си собствено кафе с дъбов и правя проучване в момента, в което карам всички хора да попълват въпросник. И не беше сложила моите години. Да, добре, че жената на брат ми каза да го оправя, защото липсваха нейните години. А ти къде го качи? Той е в Google форма, документ. А къде мога да го попълна? Има го и на Story, имам го и в Broadcast канала в Instagram съм го пуснала. Ако можете, моля ви, много ще се радвам да го попълните това нещо. Ако някога бихте пили от моето кафе, ще съобразим вкуса на кафето с вашите предпочитания, така че на нас ще ни е полезно да попълните въпроса. Обаче, ако си направиш кафе някога... Кафене, обаче, да, кафе. Да. Да. Ако си направиш така... Да. Би ли си сложила надпис на тоалетната Изи ще ака? Не. Това е пропуснат шанс. Така, аз си правя анкетата. В каква възрастова група влизам? 35-44 години. Влизам в тази. Пия ли кафе? Да, редовно. Така. Знаеш ли какво е specialty coffee? Не. Така. Отбележи всичко, което е важно за теб. Важно е кафето, което пия да е качествено. Да. Важно е кафето, което пия да е максимално ефтино. Не бих казал. Супер. Качеството на кафето не ме интересува. Важно ми е да е вкусно. Също. Окей. Защото зависи. Окей. Качеството на кафето не ме интересува. Важно е да е на достъпна цена. Това не ме интересува толкова мен, но много хора може да ги интересува. Да. Предпочитам да дам повече пари, но да пия по-вкусно кафе. Също не бих казал. Не бих казал? Не знам. Тоест би дал по-малко пари. Ще знам ли дали е по-вкусно? Ако знаеш. Ако знам, ще дам. Да, би дал повече за по-добър... ако знам. Да, по-добро усещане. Окей. Колко често пиеш кафе всеки ден? Колко кафета? 2. 2? Да. Как си пиеш кафето? С мляко и сироп, не с захар. Окей. Отбележи кое твърдение е вярно за теб. За да ми е вкусно, кафето ми трябва да е горчиво, не. За да е вкусно, кафето ми трябва да е сладко, не. За да е вкусно, кафето ми трябва да има мляко. Да. Окей. За да ми е вкусно, кафето трябва да има киселинност. Не. Нито едно от твърденията не отговаря. Мляко и бих казал нито да е горчиво, нито да е сладко. Но нямам такова, като опция. Да. Каква форма обичаш да пиеш кафето студено след? Окей. Така. Как приготвяш кафето си на кафе машина? Да. Еспресо машина, така ли се води? Да.
Имаш ли предпочитания за изпичането на кафето? Нали, medium roast, dark? Нямам, но нямам. Окей. Кафе ли обичам го? Така. Защо пиеш кафе? За удоволствие. Тоест не за да те събуди. Не, аз заспивам веднага след като пия кафе. Аз нямам този... Добре. Мога да изям много шоколад, много кафе. И си заспиваш. И заспивам веднага. Добре. Ако иска... сега много ми се спи. Ако искам да заспа, веднага мога да заспа. Но аз не съм... Аз мисля, че имам някаква нарколепсия. Така. По кое разбираш, че едно кафе е добро? Ако не горчи, е добро. Ако е сладко, е добро. Ако не горчи. Ма не, има горчащо кафе, което е хубаво. Не разбирам изобщо кое е добре и кое не. Ако има килиса, ако е скъпо. Не, ако... Ще сложа ако не горчи, защото аз не обичам да ми горчи. Сядаш в кафене. Какво си поръчваш? Капучино. Капучино. Така. Какво кафе си купуваш най-често? Смляно. Да, т.е. не е на зърна. Не. Но искам да имам кафе-машина, която да ми меля кафето. Окей. Така че в някакъв момент ще искам защото на зърна. Боби? Защото искам да ви дам тестер кафе. Имаме да купуваме много неща за този апартамент. Не, Боби, от тях си. Как си пие кафето, Няма, Боби? пак е смляно. Смляно е. Да знам какво да ви дам, защото ще правим тестери. Да. Имаш ли очаквания към кафето, което ще създам? Ще очаквам да е по-сладко киселено, ще очаквам да направиш компромис, да направиш качеството, за да ще очаквам да е силно кофеиново, не. Ще очаквам да е без... Не. Каквото и да е, ще го пробвам от любопитство. Така ще сложа. Яко. Изпращане. Много благодаря. Хайде, кафето на Изабел отговора ви беше записан. Знаеш ли много, аз тук искам да кажа нещо за кафето, защото е много специфично. Аз бях на много дегустации, наистина през много процеси минах, докато стигнем до някакъв бленд. Какво стана? Не, след малко ще кажа. Лошо ли е? Не, но е друго. Давай. Добре. И просто минах през много процеси и разбрах, че каквото и кафе да направиш, за всеки един човек то ще има различен вкус, защото ще го приготвя на различна машина, по различен начин, различна дозировка и така нататък. Няма как Тоест, да е аз не мога да хората, направя кафе, което да се хареса на всеки един човек. Няма как. Но това, в което съм сигурна, че ще се случи, е, че кафето ще бъде изключително качествено. Сега, това дали ще се хареса на всеки един, не мога да го гарантирам, защото аз се стресирах, че те може да го пробват и да си кажат, то не ми харесва. Не. Но не много зависи машината, на която е приготвено, много зависи моята начина... не е най-добрата, просто много ми харесва самата машина. Да. Със сигурност. Аз кафето, което пия, ти знаеш, че не е висококласно кафе, но аз много го харесвам, защото и Боби много го харесва. Сега, вече като си вземем кафе-машина... Хубава, качествена, да. Имам очаквания. Да, просто ще видя при всеки, защото аз за това ще дам да тестват много хора, за да ми кажат, на моята кафе-машина стана, примерно, усещах повече да е сладко. На твоята кафе-машина може да е по-киселинно, защото зависи какво... на различни места. Именно, аз ще го пробвам в Джезве, ще го пробвам на моето кафе, на много места, нали? Да. Защото до момента аз съм пробвала в Дъбов. В Дъбов една машина е 20 000 лева. Стига сега, това е нормално. Това е много качествено. Аз пия екстракция или там, нали? Ние в Мадрид, някъде сме по уличките и пиеме Дъбов кафе. Наистина, там, това е просто толкова те имат яко. навсякъде кафе. Имат навсякъде в цяла Европа, имат толкова много награди. Има много добро кафето. За така качество. че аз супер много такива, че за тях работиш. Много се радвам трябва точно това, едно да работиш, да правиш дрехи и това да е с някой бранд, който е много добър. Нали? И качествен. Да, наистина, качествен. Тия хора просто, и те сами ми казаха, ние в цялата история на Дъбов, за пръв път. Да, това е много яко. Какво казаха, че са по-консервативни, нали? Държат много което е нормално. И те държат качество, да. Да, те се отварят да си колаборират с известна личност, с друг човек, с който да се асоциират по този начин. Много е яко. Което наистина много яко. Надявам се хората да са много щастливи. Топ слей! Ти какво видя? Аз последното нещо, с което закриваме този епизод. И аз след това. Писнало ми е от Инстаграм. Що? Това е моя For You page, или не знам какво се казва. Само голи мъже. Само голи мъже. Буквално аз не гледам голи мъже. Аз не харесвам голи... харесвам моя приятел. Но не ги лайкваш. Не. Значи това се случва и на моя приятел. И аз се чудя защо постоянно му излизат в For You page, там голи страни мъже. Не, жени.
А той също казва, аз не лайквам. Каква е причината да ми излизат на мен? Не, щом го казваш, аз се успокоявам малко. Защото, как Не, така? аз наистина не... това е много хубаво. Това ми хареса. Окей. Но... Чакай. Какво? Може ли да го поддържа? Какво е това? Защо това е в... Защо това е качено? Не знам. Не мога да повярвам. А на мен ми трият неща... Така, да. Защото съм се усмихнала. И просто непрекъснато... И сега аз не мога да кажа, че Да бе, това хубав е мъжа, но просто... ама... Окей, не, това е гадно. Окей. Понякога правите прекалено много. Хората, които някога са получили плочки, по някакъв начин понякога правят прекалено много. Да. Въпреки, че аз се надявам през следващата година, просто аз спрях да тренирам, защото имах прекалено много работа. Да. Изи Какво? ми казва, му така и така. По-добре някакви неща, защото токът има повече, ти да направиш. И аз съм такъв, не, Нищо Изи, не разбрах. всичко е наред, аз ще се справя. 2 седмици по-късно аз съм такъв, Изи, аз не мога. Изи, как го правиш, Да. как живееш така? Да. Понеже аз си давам много свобода и си давам много време. Да. И сега в последно време и покрай подкаста, това, че го обработвам, аз спирам да обработвам подкаста, защото Изи още от самото начало каза, Не дей. не дей. Аз бях такъв, Изи. Изи буквално е права. И това е едно от нещата, които аз искам още повече да възпитам следващата година. Да слушам повече, като ми говорят неща хора, които особено знам, че са минали през подобни неща. А не да съм такъв... Не, при мен ще е различно. 100% ще е друго. Да. Абсолютно права беше и аз не знам, защо не те послушах, но ще видим. Аз ще видим тази седмица как ще се чувствам, защото общо взето ще мога повече да си почивам и това е нещо, от което аз имам нужда, защото аз имам и друг проблем, който е, че аз играя супер много на PlayStation-а. Не мога да не играя. В смисъл, мога да не играя, но не искам да не играя. И не ми остава време да играя. И хората, които играят на някакви игри, могат да ме разберат. То просто аз не се чувствам пълноценен, като не съм играл днеска поне 2 часа. Което, ако съм играл 10, съм още по-щастлив. Да, разбирам. Но това е нещо, за което може би ще говорим в следващия епизод, защото имам какво да те питам за игрането на игри. Окей, да, имам мнение. И психически да ти обясна някакви неща, защото те също имат. Има нещо, което е свързано, но това ще е в друг епизод. Не приключваме. Изи има да каже още нещо. Аз имам лоши новини, тъжни новини, разочарована съм и най-вече ви излагах. Започвам всеки ден. Ти всеки ден от твоя живот. При мен това е единичен случай, но аз в предния епизод ви казах, че моите карти за игра, които има 2 кутии от тях, това е втората, най-после дойде времето да се върнат, вече имат по-обновен дизайн, страхотни неща, търсени са 2 години, продават се за 200 лева на черно. Най-после дойде момента да ги върнем и аз казах, че ще излязат през декември, защото това беше обещанието, нали, което ми беше дадено. Но има някакви технически проблеми и в печатницата не могат да ни гарантират, че това може да се случи през декември и то по качествен начин. Но може да е януари или февруари. И казаха, че декември няма да се случи, за което аз съм наистина много разочарована. Но декември е много сложен месец. На всички казах и обещах, нали, че ще бъде декември, защото и на мен така ми беше обещано. И много се разочаровах от това. Януари месец, аз както съм обявила, ще си почивам изключително много, почти няма да ме има и много рядко ще качвам съдържание. Тоест аз не мога да ги пусна януари месец. Ти пускайки картите януари месец, аз. Здравейте! Изи е почивка. Това са картите на Изите. И аз съм в твоя инстаграм и съм такъв, ти си почивка, но аз съм картите на Изи. Аз отивам в печатницата и съм такъв, ето тук сега ме карта. Аз вместо Изи. Аз с една перука.
Да. Ти би го направил Аз за една мен. перука. Здравейте. Наистина. Аз съм Изи Як. Трябва да го направим това, между другото. Правим включване, докато Изи си почива. Да. Та, аз не мога да ги пусна януари. Не, че не мога, ама не мога да ги промотирам качествено януари. Малко ще си нарушиш. Ще си наруша по-добре да е обещанието да си февруари. почина. Но да, пък февруари обаче имаш февруари друго нещо. пускам много кафе, пускам евентуално чаша към това кафе, едни брутални свещи, които много месеци им трябва да се произведат. Имам много продукти за февруари. И ако пусна и картите тогава, това значи, че не мога. Значи март месец. Ама март месец излиза нещо друго, което е много специално. И все едно си казвам, кога ще ги пусна тия карти? Според мен е окей да ги пуснеш януари. Вероятно. И да е по-към края и да си направиш такова, окей, сега вече ще мога да ги промотирам другата седмица повече, сега ще пусна няколко неща. Да, просто съжалявам, че ви излъгах, аз не съм искала да стане така. Вчера ми го съобщиха това нещо и картите ще се върнат до година. Ние знаем, че си лъжки, ние те приемаме такава. Да, никой няма да си каже, не, тя не излъга. Буквално не зависи от теб понякога. Наистина не зависи от мен. Има нови въпроси, между другото. Ако зависеше ти до сега, една година няма тия карти, буквално. Даже година и нещо. Две няма тия карти. Ти до сега ще да си ги направила 1000 пъти. Така е. Просто аз се боря за ниска... сама ще да почнеш да ги рисува. Буквално, аз просто се боря за ниска цена и високо качество всеки път, а това е много сложна комбинация, така че... Особено в днешно време с печатни неща. Така че до година идват много готини неща. Благодарим ви, че гледахте. Това беше моето признание. Но аз имам друг проблем. Не спираме. Да, не спираме. Имам друг проблем. Какъв и то е Blockblast. Какво е? Играла ли си Blockblast? Аз игри не играя. Blockblast. Просто Blockblast. Нямам идея за какво говориш. Ето тази игра е Revive. Има реклами. Аз толкова реклами не съм изгледал през живота си, колкото за това нещо. Да видиш хората как се чувстват в Инстаграм, като влязат. Да. Съжалявам, не зависи от нас. Ето, аз гледам реклами, скипат. Така. Ще ми показваш игра ли? Да. Аз обожавам тази игра. Така. Най-високият ми резултат е 5000 и нещо, като тя е по този начин. Кажи, че не е спонсорирано това, нали? Не е спонсорирано. Ако може да те спонсорират, да ме супер. спонсорират и да спра да имам реклами, много ще се радвам. И ето това е просто. Редите и така. Но аз на това играя във всеки момент, в който имам свободно време. В последната седмица. Да, и аз мисля, че това е основната ми работа. Да играеш на тази игра. Да, другите неща са помежду другото. Примерно да дишам. Да ходиш до туалетна. Да съм пълноценен. Да ходя до туалетна. Да. Нали, кой има време? Аз отивам до туалетна и си цъкам. То не ми пречи. Не бъдете като Емо. Това е посланието на днешния епизод. Много ми харесва играта. Не играйте много игри ми по харесва. цял ден. Не по цял ден. Просто в моментите, в които имам свободно време и наистина не трябва да правя нещо друго, много ми харесва тази игра. Това е... предложете ми други игри, които ще ми харесат. Не му предлагайте Аз съм игри. в моя... гейминг период. Да, период, в който аз искам непрекъснато да играя на някакви игри на телефона си, така че предложете ми игри, на които да играя. Благодарим ви, че гледахте този епизод. Можете да аз го буквално чуете скоро. си цъкам през това време, не съм спрял. Можете да го чуете скоро в Apple Podcast и в Spotify. Ще излезе и там съвсем скоро и ще се видим другата седмица. Емо в момента играе, така че аз говоря благодарим. И от негово име. Той много ви обича. Много ви обичаме. Абонирайте се за канала ни и очаквайте нов епизод всеки петък. А ако някога пропуснем петък, ще ви кажем. Може да следите на социалните ни мрежи някъде, където можем да ви кажем. Телефон. Така. Хайде, чао хора. Чао. Пожелаваме ви прекрасен уикенд. Той просто не е добре. Вие виждате, той не е добре. Чао! Остави го този телефон.